доктор Лилия Димитрова и съм специалист по репродуктивна медицина, медицински център Афродита. В моята ежедневна практика като инвитро специалист често консултирам пациентки над 40 годишна възраст, които често ми задават въпроса защо не се случва бременност. Бих искала да подчертая факта, че освен отклонения в параметрите на спермограмата и непроходими маточни тръби, в голям процент от случаите причините за безплодие са свързани с влошени параметри на яйцеклетките при жени след 35 годишна възраст и особено след 40 години. С напредване на възрастта при жените се намалява както количеството на яйцеклетките, така наречения яйчников резерв, както и тяхното качество, които водят до по-трудно забременяване. Затова съветвам моите пациентки да планират първа бременност